следя компанията на автомобила и аз съм сигурна към професионализиране как се случват нещата, защото купих тези тампони и сега не знам дали са подходящи за автомобила. Дали сме За автомобила? Моля, какво се? защо не са подходящи? Ние те не са много. Това въпрос на самия автомобил по качването или? Ами, мисля, че да, покачването, че да плата. Ще не смените магазина. Това не е авточасти, има по-надолу мила. Ако е нищо пари, ти харесваш размера ли? Това не са за автомобил. Те са тампони женски, бе, душа. Мисля, не че нещо. Ама те не са за автомобил, душа. Те са за човек. Те са за човек. А няма ли да стане? Виж с 5 капки, тия с 3. Виж с 5 капки може да стане. Тия са трябва да са по-плътни просто. Не тампона на автомобила да представлява. Да вземам. И казвате, тези не са подходящи изобщо. За човек са подходящи, ама за кого не? Ето виж. Нещо подобно на това вече според. Виж, да. На колата талона, виж и ходи и да... Да, ясно. Ами, добре, благодаря ви все пак. Къде мога да намеря такива? Можете и при нас. И при вас. Да. Талон на колата ти трябва и ела тук, те ще го, Добре, ще го намерят. С талон на колата. ще дойда. Приятен ден. Как се държа на столовица? Да ви разкажа? Аз карам червена, какво ме каза? Червена го изпознават, да изречето. Тия, бе, аз си го с петка. Колко не бе, това направо не знам. Това направо, това трябва да го снимам. Това трябва да го снимам. Значи, аз съм на кола отгоре, дивиш капака и пише, кажеш да ще стачки, да защото те ще написане, нали? В смисъл, предположи, че е просто. Това вече вата ми няма граница. Не, това си не за да ги сложим жаката, ще ги сложим жаката и ги монтираме. Аз си мисля, че се базикаш. Как трябва да снимам? Сериозно говори. Ние бехме железни. Няма, трябваше да измислите нещо, да кисни ги у вода. Накиси ги у вода. Да се раздоеш малко. Ама, такова не са да питали, бе. Такова не са да питали, бе. Вредни да... Как да я снимах и бил мак? Някой е пратил там. Добре, това. Това като цена колко горе.